Втори опит. Червия не тръгна. Плюс имаш... Тук имаш плюс. Не, това. Сигурен си? Да. Червено е, добре. Вървим. Вървиме ли? Чай, по-интересно ще отвътре му се даде газ. Ама много лекичко. Колко много лекичко? Лекичко да е. Колко още? Малко да е. Работи, бе. И как? Дай му е. Инсталацията работи. И газ се дава от правилното място. Екстра! Успешен тест на инсталацията.